Чудно лице имаше край на лията. Около очите му се дипнеха гъсти бръчки, сякаш му се смееха. А пък веждите му все си оставаха навъсени и една сърдита черта се врязваше дълбоко в челото му. Цялата му глава, едра с побеляла коса, с настръхнали същото и побелели мустаци, приличаше на главата на лъв и усмивката около очите му можеше само да измами човек. Но сега, след като пи от зелената паница, а той често посягаше към нея, крайнарията наистина се развесели и каза: «Да носиш много здраве, Стоене, на Цонка, на войводата. Много здраве ти праща, кажи, дядо Димитър крайнарията. Той ме знае. И да ви пази добре. Войводата не е войвода, ако не знае да пази момчетата си. Куршуми, можеш да си излееш колкото искаш, ама хора не. Да ви пази добре. Където и да иде, пусия ли ще вземе, баскън ли ще прави, гората да бъде задърбало. И да си знае добре и етаците, и всеки му да не вярва. А на жена, сакън, ти мене слушай. Хайдутин заспили на женски скут, още на другия ден ще видиш главата му на колко бита». «Хубав ум даваш на момчето», обади се старата. «Я по-добре му кажи да си се прибере от дома и да си гледа работата. Хайдутин майка не храни». «Ти да мълчиш», сопна се крайнарията и като спигна на момъка седнал насреща му продължи: «Ако пък, не дай Боже, се случи да те ударят, ще направиш както ти казах. Стри барут на ръката си, размажи го с плюнка и тори го на раната. А после зехтин и кълчото. Таз билка най-добър лек. Нали сам видя с каква рана дойде тук, а само за десетина те не премина. Зарасна като на куче». При тези думи крайнарията замълча и се замисли. Замисли се и младият. И двамата си спомниха едно и също нещо. Една есена вечер беше. На двора у крайнарията залаяха кучетата, някой повика. Стар хайдутин крайнарията грамна пушката, отвори вратата и попита кой е. Вън беше тъмно, валеше дъжд, но на светлината, която нахлу през отворената врата, той видя един човек, закуглен с ябърлук. «Кой е?» попита крайнарията и кондакът на пушката му тракна два пъти. «Аз съм Чичо. Не ми ли познаваш? Роднина сме». След пръските на дъжда се усмихваше млад момък, снажен, широкоплещест, с изпечено и здраво лице, каквото може да има човек, който е живял на открито. Крайнарията видя как изпод ямурлука му лъснаха пищови, а едната му ръка беше превързана и кърбата беше кървава. Опитно око имаше крайнарията и разбра какъв гостин му е дошъл. Накара го да влезе по-скоро вътре и заключи вратата. Когато момъка се изправи пред огъня, хвърли ямурлука си и се усмихна също тъй, както беше се усмихвал вън, едва тогава крайнарията позна чертите на своя род и разбра, че е Стоян, братовият му син. Чувал беше, че се бил метнал на него и станал хайдутин. Другото той научи от него самия. Заваляло дъжд, хайдутите свили байрака и слезли да дирят под слон за през зимата. Из пътя върхлетели на билюк баши и него го ранили. Цяла нощ се лутали с дъжда, докато намери селото и къщата на чича си. Сега и двамата, и старият, и младият си спомниха това и се усмихваха. Старият беше доволен, че от неговия корен израснал такъв ластар. А младият прекарваше през ума си леката и безгрижна зима, прекарана от чича си. За едно нещо само му беше мъчно. Често пъти, когато крайнарията му разказваше за хайдутлуха си, обичаше да му показва, за да се похвали, оръжието си. А имаше чудо пищови, тежък лаклия нож, хубава пушка. Паднало беше на сърцето му това хайдушко трофило и неведнъж беше го искал чича си. Защо ма на него? Старе. Но крайнарията беше непреклонен и не даваше дума да се издума за такова нещо. Сега той беше весел и момъкът помисли, че ако се опита пак, може би ще успее да го склони. «Чичо», започна Стоян и въпреки юнашкия си вид и широките си плещи, сърмежливо някак се усмихваше: «Чичо, сполайте за доброто, що ми направи. Прибраме, гледаме цяла зима. Той аз няма да го забравя. Да даде Господ да се видим пак, ще гледам да ти се отплатя. Чичо, такова са... Аз пак ще ти се помоля.
Какво? За пищовите ли? За пушката ли? Я да мълчиш. Не може. Жена, кон и пушка назаем не се дават. Ти за какъв ми имаш мене? Пламни за наш край на рията и издигна гласа си. Да си дам сигаха, да се посрамя. Мълчи, да не ме разсъдиш, че чудо ще направя. Че пък дай му ги, обади се старата. За какво ти са вече? Крайнарията се позамисли, усмихна се някакъв горчиво и каза: добре, да му ги дам пък. Почакайте, аз сега ще дойда. Той мина в другата стая, бави се там доста дълго време и толкова се появи на вратата. И старата, и младият момък го погледнаха смаяни. Тежки сърмали и дрехи светеха на него. На пояса му поглеждаха главите на пищови, в ръката си държеше пушка и се подпираше на нея. Крайнарията, като ще се беше подмладил, крачеше широко, повъртваше се на петите си и силно размяташе увиснали си жепкени. Леле, горо, майко мила, проликна се той. Де са старите войводи? Де са старите юнаци? Той се спре след стаята, изгледа Стояна тъй навъсено, че очите му се скриха зад веждите и каза: и ти искаш да ти дам селяха си? Ти, хлапе вчерашно. Не, трябва ми той на мене. И защо стоя аз тук? Да храня кокошките и прасето ли? Да събирам бълхите по козиците ли? Слушай, Стояне, заговори той по-меко, но решително. Утре тръгвам с тебе. Ще дойда и аз на Иглики на поляна. Старата се извърна и го загледа с лиса. Човече, ти луд ли си или ще полудееш? Шш, приказки неща. Ти ми знаеш да бихета. Не съм луд аз. Знае какво правя. Ето ще трънкаш, по-добре е да станеш и да туриш хляба в торбата и в павучето ракия да налееш. Утре пропеят ли петли, тръгваме. И тъй като Стоян продължаваше да се усмихва, като че не вярваше на думите му, Крайнарията го погледна право в очите и каза: какво ме гледаш? Ще дойда. Трябва да дойда. Събудеха се у него старите хайдушки прилички, искаше да рети и да заповяда. И не можеше да си излезе на глава с него. Трябваше да се прави той, което той искаше. Старата, след като се беше лутала насам нататък из къщи, смълчана и натъжена, прибра се и си легна. Легна си и стоя. Само Крайнарията остана буден и без да снеме нещо от оръжието си, полегна до огъня, подпря глава на ръка и тъй позадряма. Когато късно през нощта Стоян се събуди, видя го на същото място. Рано още, каза му Крайнарията. Можеше да поспиш още. Но щом си се събудил, ставай. Стоян не мислеше вече, че Крайнарията се шегува, нито пък стар да се опита да го раздума. Приготвиха се набързо и тръгнаха. Чак на вратата на Крайнарията, като че му стана мъчно за старата, и той рече: Деде, не се лигави, не подсмърчи. Аз няма да остана там, не бой се. Ще видя момчетата, ще постоя 2-3 деня и ще си дойда. Хайде, с Богом! И те потънаха в мрака. Докато беше тъмно, вървяха без да си приказват и гледаха само да не изгубят пътя и да не ги види някой. Нямаше и кой да ги види, тъй като къщата на Крайнарията беше на баира до кориите, по-близо до гората, отколкото до селото. Бяха си скачили на билото на планината и вървяха на запад. Започна да се развиделява. Изведнъж над главите им от единия край на небето до други, като че преминаха запалени стрели и върховете на среща пламнаха червено. Изгряваше слънце. Из долищата плувна мъгла като дим, по тревата заблестя роса. Планината разкриваше от двете им страни безкрайната си върволица от върхове, урви, сипи и гори, а изостреният гръб на билото, по което вървяха, беше издигнат в самото небе, наравно с белите облаци. И нищо друго не виждаха, освен някоя подплашена сърна или някой орел, изпънал криле над дивите пропасти. Насреща им духаше лек вятър, изпълнен с дъх на билки. Крайнарията изведнъж се оживи, очите му светнаха. Пак се усети старецът, цар на планините, какъвто беше в младините си. Поспираваше се, облягаше се на пушката си и гледаше наляво, гледаше надясно. Навсякъде виждаше познати места. И приказваше без умора, без прекъсване.
Стоян, който все още падеше на лицето си, тънката си малко подигравателна усмивка, гледаше стареца и се чудеше откъде се взел от него тая сила. По едно време пътят им напусна билото на планината и тръгна и с един дол. Хайдушко вървище беше едно време това място. Из дола не течеше вода, а от двете страни на пътя се разстилаха зелени поляни, над които разпущаха клоните си стари буки. Дънерите им бяха гладки, сиви като старо сребро, а по тях бяха издълбани различни слова и знаци. Това хайдушко писмо четеше край на лията и макар тия знаци да бяха остарели, зараснали и заличени, той ги разбираше лесно, като че четеше по книга. Ей тук, по това дърво, говореше той, като гледаше на драсканите по кората му, като на рабош, черти и резки, тук вълчав войвода уби Ешеребея, сливенския билюбашия. Грозен хадраутин беше това куче, проплакало беше мало и голямо от него. При друго дърво край на лията пак се спря. Тук добри и дружината му си делиха царската хазна, обрали я бяха в боаза. По 10 фесалта ним се паднаха. Ей тук, на това място. Сам добри е дълбал тия букви с ножа си. А малко по-нататък, тук стана нещо лошо. Убиха величко от Жеруна. Връщал се от Карнобашкия панаир, преоблякал се като турчин и турско ама не запял. Чак когато гръмнали, когато го чули да извика «Майко, убиха ме!», хайдутите разбрали, че сбъркали. Едина майка беше. Когато го погребаха, сам Кичук Стефан войводата слезе в Жеруна, запали свещ черква, целуна ръка на майка му и поиска прошка. И при други дървета се спира край на лията и други хайдушки истории разказва. По едно време той махна с ръка и каза: «Остави тя край няма. На друго място ще те заведа аз и там ще видиш какво става». То беше каквото беше. Всичко друго е вятър. От тая минута край на лията като че изведнъж се промени, забъкна и повече не продума. Издръжлив до сега, силите му го напуснаха и започна да се поспирва. Започна по-тежко да си поема дъх. И все пак изглеждаше, че не пътят му тежи, а нещо друго го занимава. Гледаше унесено пред себе си и очите му горяха. Колкото повече наближаваха до иглики на поляна, толкова Стоян после замисляше за другарите си, изпреварваше напред, после се поспирваше или се повръщаше назад, за да го настигне старецът. Той вече не криеше усмивката си и крайният да разбираше какво мисли, но вместо да избухне по навика си, сам признаваше слабостта си. «Остарял съм, момче», викаше той, «не издържа краката вече». От сега нататък те често се спираха да си почиват. Хранеха се на едно място, пинаха по малко ръки от павучето и пак продължиха пътя си. Край на лията беше все тъй мълчалив. Само веднъж той се обади и каза: «Ей, от тук по-направо ще излезем на иглика на поляна. Ще минем край оной дърво, де ти казах. Там ще спрем, веднъж само да стигнем. Ще видиш ти какво се случи там едно време». Изглеждаше, че през всичкото време той не беше мислил за нищо друго, освен за това. Не вървяха много из пъти, по който бяха тръгнали, и пред тях се показа Игликина поляна. Тя беше широка поляна, която постепенно се спущаше надолу, равна и заградена от всички страни с кора. Нищо нямаше по нея, освен тук там е по някой клок и зелена трева, изпъстена с жълта иглика. Като че по цялата поляна бяха разхвърлени жълтици. Но само Стоян гледаше нататък. Крайнарията не погледна към поляната, не се зарадва на игликите. Той беше се спрял под един стар бук и четеше знаците, които бяха начертани на кората му. Отколешни знаци, почернели, набъбнали и зараснали като ръбеца на стара рана. «Ей, тук е дървото», каза край на лията. «Седни сега и слушай». Сам край на лията седна до дънера, облегна се на него и като си почина, започна: «Ей, момче, ти си млад и може да не знаеш, ама едно време в Жеруна имаше един богат чорбаджия. Божил Кехая. Имаше той дъщеря Курта. Каква мама беше тя? Полудя старо и младо подир нея. Баща й не знае за кого е тъкмеше, ня даваше. Поискай някой, той го нахока, изпъди ги и от срам от мъка момъка забегне и хване гората.
Днес един, утре други, докато се изредиха петима души. Последният бях аз. Събрахме се всички наедно, дружина хайдути. Знаехме какво е на сърцето ни и си мълчахме. Чухме, че Курта се жени. От нас петимата, четиримата бяха кавалчи и щом чухме, че Курта се жени, натухме каваните. Сватбата се захвана на две места. У Божилка и Хая свиреха гайди, тук по соите свиреха кавали. 3 дни свиреха кавалите. На четвъртия ден Кълъп войводата рече: тъй не може, ще иде някой, ще доведе Курта. Защо да се лъже? Нека тя сама каже колко от нас иска. Колкото поиска, негова ще бъде. Кой ще иде? Отидох аз, Стоене. Как е грамнах, как е водих за ръка, докато можеше да върви, как е носих като дете, когато вече падна и се умори, това няма да ти разправя. Донесох я и я сложих тук, при той дърво. Хайдутите бяха наклали голям огън. Светнаха алтаните на Курта и черните й коси. Засмя се тя. Кой можеше да й се нагледа? Като ягне стоеше тя между нас, а ние си гледахме като вълци, готови да се направим на касура. Но клетва бяхме дали да оставим Курта да отсъди. Кого искаш, кажи, казва и водата. Негова ще бъдеш. Наляха се със сълзи очите на момичето. Либила беше и петимата. Но другите бяха по-напред, време се беше минало и тя ги беше позабравила. На всички тя каза не. И както седеше до мене, каза: Димитра искам. И тури ръка на рамото ми. Наведоха глави хайдутите и си отидоха един по един. Последен тръгна Гълъб, войводата. Халал да ти е, Димитре, рече и видя как стисна зъби. Влезе той в гората и след малко пукна пушка. Хвана се Курта за сърцето и падна. Скочих аз, втора пушка пукна. Притъмня ми и не усетих вече нищо. Оздравя ми раната, оживях. Но тя умря, ей, на това място, дето седя. Тук умря Курта. Стоян не усети, че крайнерията беше свършил и си остана замислен и загледан пред себе си. Когато след малко той се обърна и погледна към крайнерията, видя го, че беше се облегнал на дънера на бука, отмекнал глава назад и притворил очи. Лицето му беше бяло като вар. Ръцете си беше скръстил на гърдите като човек, който умира. Чичо, ти се помори, май, рече момъкът. Крайнерията не отговори и не отвори очи. По челото му бяха се насъбрали ситни капчици пот. Чичо, лошо ли ти? Извика оплашен момъкът и се наведе над него. Нищо не ми е, обади се крайнерията и едва поотвори очи. Студено ми е. Метни я мърлука на гърба ми. Хатай. Сега вече, и когато говореше това, бръчките около очите му се усмихнаха. Сега, Стоене, ще имаш той, що ми искаше. Като умра, силяха ми твой да е. Чичо, защо приказваш тъй? Обади се момъкът. Какво ти е? Нищо не ми е, момче. Нищо не ми е. Дойде ми часа и това си е. Добре, че се случи. Тук, дето умря Курта. Гласът му отслабваше и сякаш идеше отдалеч. И пак притвори очи. Тогава младият момък, макар че не беше от страхливите, но като видя, че при него умира човек, без да може да му помогне, оплаши се и се обърка. Поиска да повика някого, затече се надолу, пак се повърна. Изведнъж видя няколко души, които се мярнаха по една пътека и се закриха в гората. Стоян позна кои са, тури пръст в устата си и свири. След малко също такова остро изсвирване дойде от към гората. На поляната се показаха петима души и бързо крачаха насам. Стоян се затече към тях и ги посрещна. Когато те дойдоха при дървото, оня, който вървеше най-напред и който беше войводата, пристъпи до крайнерията, погледна го в лицето отблизо, после хвана в ръката му, потърси пулса му и каза: Бог да го прости. Издъхнал. Хайдутите снеха големите си калпаци и се прекръстиха.
Стоян усети очите си да влажнеят. Мръкваше се. Поляната тъмнееше и безбройните жълти иглики леко се полюляваха като запалени свещи.